Позволете ми само, като имате предвид и разпръснатите пред вас веществени доказателства, които всъщност са само една малка част от това, за което става дума, да върна, ако мога така да се изразя, лентата назад. На 22 април тази година под ръководството на окръжна прокуратура Плевен беше разкрита печатница за неистински еврови банкноти. Печатницата най-общо бе базирана в община Свищов, село Деляновци и в село Козар Белене в област Плевен. В хода на операцията, която бе осъществена под ръководството на окръжна прокуратура Плевен, освен огромно количество техника, включително и печатарски машини с тегло 2-3 тона и така нататък, бяха открити както готови банкноти, така и така наречените заготовки за еврови банкноти, които бяха на стойност около 2 милиона евро. Това имам предвид като банкноти, които са по 100 евро ненарязани и едновременно с това отпечатани, но без водни знаци, над 250 хиляди евро. По този повод на 28 април в България бяха представители на Европол. Експерти, според които качеството на отпечатваните в Плевен банкноти е по скалата на Световната банка за неистински евро 10 9,7. Според един колега, който се пошегува, е, че това фактически е качество, което качество е равно на произвежданите в Пловдив и областта на истински банкноти, които традиционно имат славата на изключително добри печатарски произведения. Но тогава бе предотвратено разпространението на евро с изключително високо качество. Октомври месец, след получаване на сигнал от полицията на държава от Балканския полуостров за разпространение на неистински евро, 100 еврови банкноти, бе осъществена операция на специализираната прокуратура и ГДБОП. Операцията бе осъществена в София и в Пловдив. На 4 октомври в София бяха задържани лица в момент на предаване на парични суми в размер на 100 000 евро, в Пловдив лица в момент на предаване на парични суми на 50 000 евро и едновременно с това бяха установени и помещенията на територията на град Пловдив, където всъщност се осъществява тяхното отпечатване. На практика банкноти и заготовки евро на обща стойност над 3 милиона. Това са всъщност две стъпки, които бяха осъществени в тясно сътрудничество с Европол и които получиха изключително висока оценка от нашите партньори. Ползвам случая да благодаря и на колегите от Плевен, и на колегите от специализираната прокуратура. Ползвам случая да благодаря и на колегите от ГДБОП и ДАНС. Третата стъпка всъщност е това, което е повод за днешната пресконференция. Работа по този случай започнахме по повод на постъпил така остър оперативен сигнал в службите на ДАНС. Сигнала приблизително съдържаше данни за това, че предстои сделка по повод закупуването на голямо количество неистински банкноти с номинал от 500 евро. Още предварителната информация съдържаше за това, че банкнотите, една част или по-голямата част от банкнотите не са нарязани и върху тях не е положен холограмен стикер. Така или иначе, в резултат на този остър сигнал създадахме необходимата организация за предотвратяване на тая сделка. И в резултат на действията на полицията и на органите на ДАНС бяха иззети голямо количество пари на първо място. За да бъда по-точен, ще ви цитирам. Иззети са 1117 броя банкноти от по 500 евро, това са нарязани банкноти, на стойност 558 500 евро. На второ място иззети са 405 листа с отпечатане на всеки един от тях по 6 банкноти от по 500 евро, които представляват 1 215 000 евро. И на трето място са иззети едно голямо количество ненарязани банкноти на листове. За сега можем да съобщим само тяхното приблизително количество. То е около 12 милиона евро. Казвам, можем да ви съобщим само приблизителното количество, тъй като тази част от банкнотите беше намерена в един язовир близо до
Първомай и към настоящия момент тия банкноти ги сушим и ги броим, т.е. продължава тяхното сушение и броене. В едно от задържаните лица, за което по-късно ще ви обяснят колегите, са намерени и голямо количество оръжия и боеприпаси. Оръжията са 14 броя пушки, една част от тях ловни карабини, а другата ловни автомати, от марките Берета, Бенели и други различни, като характерно случай е, че почти половината от тия оръжия са с заличени серийни номера. Тук може би ще виждате ги. Тук може би за вас ще представлява интерес информацията, че тези оръжия на практика са били предмет на кражба в град Хасково през месец февруари 2014 година. По време на тая кражба от магазин за ловни стоки и принадлежности са били откраднати много голямо количество късо и дълго оръжие, след което самия магазин с цел заличаване на следите е бил запален. На трето място в жилището на едно от задържаните лица са намерени и множество инструменти, ключови, радиостанции и други приспособления, които очевидно са служили за извършване на тежки криминални престъпления, имам предвид кражби. И в същата тая къща е намерена и марихуана от 3 кг и 200 грама. Смятам, че действията на Окръжната прокуратура Пловдив, на органите на ДАНС в Пловдив и на областната дирекция на Министерството на вътрешните работи са пример за това как би следвало да се реагира на такъв род остри оперативни сигнали. Нямаше никакво забавяне в действията им. И потвърждение на това, че в крайна сметка такива значими деяния биха могли да бъдат разкривани в рамките на няколко дни.